Здравейте, аз съм Ирена Милянкова от Луксимо и имам огромното удоволствие да ви представя многостаен тризонет с панорамна тераса и спираща дъха гледка към Витоша и града. Апартаментът съчетава модернистичното и топлината на домашния уют. Помещенията са богати на естествена светлина и се отличават с функционално разпределение. Свежите цветови гами внасят настроение и допринасят за ведрата обстановка в дома. От всяко помещение се открива просторна гледка към града и Витоша. Освен комфортните помещения, апартаментът разполага и с голяма панорамна тераса, която е подходяща както за релакс, така и за незабравими моменти с близки и приятели. Жилищната сграда е разположена на удобна локация с отлично изградена инфраструктура и лесен достъп до центъра на града. Оставам на ваше разположение за повече информация и организиране на оглед.